Здравейте! Аз се казвам Милка Кънева и съм собственик на частния професионален колеж Богоя, град Варна. Колеж, който предоставя много възможности за развитието на младите хора у нас, за развитието на кадрите в шевната промишленост. Искам да ви запозная с една възможност да повишите своята квалификация в областта на дигиталната компетентност и по-точно ключовите компетентности. Това е начин, чрез така наречената система, ваучерна система, на откритата програма към Бюрото по труда за безплатно обучение. Как да стане това? Можете да научите от нашия сайт bogoya.net. Надявам се да работим заедно и затова ви пожелавам един хубав ден и до скоро!